Мая, ви бокс и... Ай, каза ли? Нисако ще снимаме. Сега ще... Тога се. Не, сега ще ходим в магазина. Сега ще ходим в магазина да купуваме неща. Ей, там маше малко са щилка, покажи го, е. Его, е, там виси, виси. Съкради желязо. Съкради желязо. Чакай, Мико, как беше ти? Кое, е? Чакай, да не си го спрял. Тук е паузата ли? Не, не, не я ползваш, тук е. Не, бе. Какво? Така, така. Паузата си е вече. Опа. Хай сега вас правиш, че е бил бед. Я покажу. Бля, по-бързо, бе. Ето ши. Покажи го. Ту е това, не маше купа, бе. Къде е безо? Айде, напускаме залата. Аре, я да кажа. Беше страшно, знаеш ли? Дай, тук камерата малко да видите и вие. Та-та-та, бе. Ваш минутка. Някъде тук ще седем. Така. Вижте YouTube, уча се. Аааа! Ютуб ще ходи в V-бокса, да знаете. Как го отхрапа целия ден, бабако? Малко са щилка! Така. Кота беше бусле? От? Да беш мога. Да беш мога. Не знаеш, че имам зум моята видео от тука. Беги, беги! Аааа! Аз той чех да лети за крилма, гъе! Опа! Гонитба, гонитба! Тъй, аре! Ела да седим някъде, бе, хора. Бе, хорица вече... Шквицах вълки си купих, бе! Шквицах вълки си купил. Бубадозер? Бубадозер? Матстар! Ето къде е клуба. Опа! Топа, избяга, ман! Ще го изнасиля да караме. Сядайте тука да ядем. Чакай, дойдох и заслия към мъга. Така, значи, виж сега. Чакай, лапайте, лижи. Лижи. Какъв ти е ника, бе? Как ще ти викаме? Саунд. Саунд. Пламен саунд. Я, тако сели малко саунда. До края, брат. Какво е? Не, бе, как ще викаме? Боб. Боб. Антон. Дейто фарот. Да, енд оп, уарот. Майник. My forever, my one. Дай, бай, бай. Дай, бай, бай. Ще ходим в мрачно даскало. Поздравления, да ще си виждави и аз ще много те беше.